уважаеми зрители, тази вечер ще ви срещна с един много интересен човек. Той притежава умения, които го правят много, много атрактивен. Този човек ми го препоръчаха едни мои близки приятели, на чието мнение мога да държа. И днес аз се свързах с тях и ето какво казаха те за моя гост. Вече съм почти на 33 години. Играя от малък, но такова чудо не бях виждал. Като видях какво прави този човек с топката и ми окапа косата. Направо нямам думи. Винаги е трудно да се изправи срещу такъв човек. Но пък и това не е съвсем точно, защото той и легнал е много добър с топката. Ей, това ми е мечтата. Хем лежиш, хем играеш. За един вратар е много важно топката да му се лепи за ръцете, а за това дъвча дъвка. Слагаме на ръкавиците и така хващам топката. Обаче не знам как на този човек му се лепи топката, като никога не съм го виждал да дъвча дъвка. Аз като видях този човек как владее топката и се озъбих. И до сега съм така, а хората си мислят, че им се усмихвам. Това е феноменално. Само се моля Виктория да не види този човек, защото със сигурност ще ме зареже. Абсолютен феномен. Дайте ми телефона да му пратя един SMS. Уважаеми зрители, представя ви най-добрия жонглер с футболна топка в света, бургазлията Христо Петков! Той е влюбен в нея. Познава до детайли формата й. Обожава допира й. Прекарва около 6 часа на ден с нея. Поставил е 5 рекорда. Изключително ми е приятно, че при нас днес е най-добрия жонглер с любимата си футболна топка с Христо Петков.
жонглира едновременно и да не позволява на топката да падне на земята, без да използва ръце. Това е особено трудно, тъй като жонглирането изисква пределна концентрация. По време на интервюто аз ще осложнявам неговите задачи. Този човек е участвал в много шоу-програми и футболни срещи по света и никога не е правил нещо подобно. Затова за мен е удоволствие, че тази вечер той ще демонстрира своите възможности в моето шоу. Уважаеми зрители, представяме най-добрия жонглер с футболна топка в света. Бургазлията Христо Петков! Здрасти! Добър вечер! Добър вечер, радвам се да те видя.
Съгласен ли си на ти условия, които постави Христо в началото? Приемаш условията. Да. Христо, ако... А можеш ли седнал? Мога да седна някой път, като ме домързи, мога и да легна. Добре, ми ела, заповядай да седнеш тогава. Ами, само ще си пробвам. Колкото време издържиш, тъй като аз ти поставих условие, че по време на цялото интервю, всъщност, ще трябва топката да не пада на земята. Правил ли си нещо подобно, по принцип? За първи път. А всъщност, кога реши да се занимаваш с цялата тази история? Ти, между другото, така ли си ходиш у вас? Не, ходя да пазарувам. А? Ходиш да пазаруваш? Така си ходиш топката.